Две нови книги от поредицата Хари Потър на Джоан Ролинг ще бъдат публикувани през октомври по случай 20-годишнината от издаването на първият роман за момчето Магиосник. Излизането им ще съвпадне с началото на специална изложба, посветена на Хари Потър, която ще се проведе в Британската библиотека между октомври и февруари. Първата от новите книги ще бъде озаглавена Хари Потър – Историята на магията, книгата на изложбата. Чрез нея феновете на Хари Потър ще могат да се потопят за пореден път във вълшебството на училището за магии Хогвартс. Вторият том пък ще бъде озаглавен Хари Потър – Пътешествие из историята на магията. Той ще следва отблизо мистичните същества, предмети и понятия като алхимия, еднорози и древни магически ритуали. Ръкописът ще включва и невиждани досега скици и ръчно написани бележки от Роулинг, илюстрации от Джим Кей и артефакти, които са иззети от архивите на Британската библиотека. Историята за Хари Потър навърши 20 години на 26 юни. Още с появата си, първата книга от поредицата, която носи името Хари Потър и философският камък, покорява сърцата на малки и големи читатели. Днес тя има 6 продължения и е продадена в над 450 милиона копия по цял свят, като е преведена на 79 езика.